И така, излизахме тука. Е, така си излизахме тука. И тя почва да рисува. Излиза по-рано от мен, аз докъса на конта. И пак излизам да свирам. Защо не си взимах това треножника за снимане? Тук се уредаха ли боровите? А бе, пипнали се много работи така. Е, това е знака на Тасос. Пейките. Тук сега ще е голяма жива. Преди ня беше добре, като имаше по-рълът. Не, че четките цъфнали. Те тук няма и тия смрадови кошовете. Те даже прицъфтяват. Нали имаш тук смрадови кошове, мириш? Сигурно са оправили всичко заради ковида. Това бах ти смрадът беше тук. Заради ковида са го оправили за нещо. Бе, пипнато така променено. Но и там нашия човек, дето е ония хотел неговия, дето за първи път там. Прасках интернет по цяла нощ и те ма мислят, че работа на рецепцията. И той като ме види и се смей и вика: кой ти даде интернет? Ме тука, викам, и ни ваши гости. Един, викам, един французин. А, няма проблем, няма проблем. Не, аз свирих една тази лампа. Че тя като видиш тука на редицата най-издадена напред. Да не се мурат хората, къде ще ходят до една лампа. Па тя рисуваш и на тази лампа. И на оная. Е, ти нали се местиш? През лампа ли си бъде? Она циганката продаваш и... И пак ми се появява Toyota Yaris. И тука нашия човек, де имаше заведение. После го продаде и костани. Жена му някакви кожи продаваш. Его там хотела се влиза. Дето... първо там интернетствах. То тук от начало, като не знаех, мога шантава работа. Някъде си заредя телефона, едва намерих един контакт. Той сервитер още тук. Е, тук има контакт. Свободен. Къде имаш още там да... Онова, дето си купуваш билети, там дето бяха кошовете зад него, където са катера по кошовете, тя включа нещо. Поне нямаше кой да го дръпне от крадни. Тук сме се люляли по яхтите, па са прилелени. Ма и тук нека имаш един контакт, ама те го изключват. Отвътре вечер, защото не мога и така да. Не мога и така да таковаш, такова да. Добре, ми снимаме делфините. Нататък центърчето. Ма ние снимаме само пътюм сега, защото трябва да се ой на плажа. А, котка бойна. Тук колко вода сме пили, сме смили. Турко. Кой? Е? Ти си много грозна чага. Много си грозна чага. Какъв си боен катарек. Пали си гладен. И ги делфините. Какво става? Ти ма помниш ли? То беше малко това. Ма така ли? Да.
Малко циган, че беше. Мали, дъртя. Кога от дъртя, бе? Айде да врим това мазен Котакис. Ще го видим в следващия епизод. Помни ма той. Съм му дал риба. Тука по пейките вървим и те орта изоставили ядене, никой не го взема някой, освен двама оръфлици като мене. И там магазините с плодове. Трябва да си вземем чанти. И къде трябва да се върнем горе, чакай. Не, то до вечера ще има. Не, тука беше контакта. Той нали го има още. Стои си, бе, стария контакт, къде зареждах. Бати. Е, това велика работа беше тука, нямаше къде зареждам нищо. Е, там по полицията да бе арестували, че свира отстрани с гайдата. Да се запознаме с полицаите. Ще това на какво са го направи? На някакъв сандвич. Бургер. Как голяма работа, съвсем различно море е това. Къде, на кое дърво беше една кот, къде акаше от дървото? На тук на той кривот. И треперя от горе яка от дървото. И он я идва насам. О, тачиш моя мали. Ба, тук голям живот беше ми. Аз ти викам, че си живуркам и ти ми... Деде, деде. Аз такъв лайф като тук не съм живял. Ой, те рисунки горе трябва ги снимаме и тях много добри. Това е рисувано с такива... С... Аерографика. Нещо от магазин. После. И после ми сяжа огладнем. Аз казах ли ти да взема ябълките, ти не? Ми дадем да е там в магазин. Айде. Не, командвам, а това същество. Ами, виж къде е слънцето. Ориентирай се. Командвам, а само. Ни вода. Вода съм взела. Е, тук менгеменци винаги е стои. Е, менгеменци. Уи. Ти тя чак октомври прибирах. Да. Ба как ма заливат, спомени си. И мен топли, топли. Бе, тука направо беше станало нашето село, не може да си тръгнем. Той ще ни пита, нали работим? Всекът може и правилно. Я да снимам тук син. Има ли гости? Курс. Това стати от типа курс. Открита тук. И не една от високите.
Тук преди да открият разкопките. Страшни снимки. Аз тук се сядах интернетством. Нямаше тази стойка за поделя.